сега ще ти покажа как си направиш много вкусно смути. Включил съм вече машинката. Хубаво е да слагаш отдолу някаква салфетка, защото понякога пуска нещо черно, не знам какво е, не винаги, но ти можеш да си сложиш една салфетка отдолу. Така. И както ти казах, тая голямата купа, в нея ще можеш да си правиш по-голямо количество смути, а това са вече съставките. Не е нужно да ги режеш на малки парчета, направо може на цели парчета да ги слагаш. Смутито ще се казва зелено смути, защото всичките съставки са зелени. Киви, зелена ябълка, може да си сложиш и банан, за да е по-вкусен. Не е хубаво да слагаш цял банан, защото пък става много вкусно и сладко, а не бива да е толкова сладко. И може да си сложиш и малко магданоз, тъй като той съдържа доста желязо, а на теб ти трябва. Аз си го слагам направо с дръжките. И след като вече си натъпкал всичките неща, тук има едно разделение, пише Max. Пълниш го поне до тук с вода. Ако искаш смутито да е малко по-хранително, аз му слагам да обесим ядки понякога, не повече от една лъжичка. Тък му ще се изгъсти, няма да е толкова рядко. Чето обесим ядки, горе-долу една лъжичка. Така, вече като сме натъпкали всичко вътре, слагаш. Това е другото с повечето нощите. Първо ти показах онова за ядките, пък това е съответно за плодовете. То виждаш, че е така с доста повече ножове. И това нещо го слагаш отгоре на самата купа. Ето така. И съответно го навиваш хубаво в винта да влезе. Не е нужно много силно да натискаш, просто да е плътно. И е с това нещо, след това обръщаш надолу и слагаш. Ето тук има едни разделения. Ги снимаш ли? Ето тук има едни, трябва да попадне и след това натискаш силно и завърташ надясно. Почти е готово. Както виждаш, машинката е доста мощна и трябва да я придържаш докато работи, защото може да ти се плъзне от пода. Ето какво се е получило. На здраво!